Здравейте! Днес рибата е на съвсем различно място. Пак по играта ги намирам. Просто е безмислено, ако риба не играе, да я хвърляш. Това е просто... Ето видяхте. И сега отивам точно там. Ето тук е водната кокошка, където там ще спра сигурно. И ще хвърлям навътре да видя дали ще имам успех. Защото всеки ден е различен. Няма нищо общо с предишния. Един ден си ги натискал на едно място, право си много силни риболови, на другия ден отиваш и пиеш капучиното. Затова търсете рибата в зимния период. Тази водна кокошка е сега като стигна до тук, до това и ще спра. Добре, айде да видим какво ще направим. Тръпнала. Ето, че ме тръпна веднага. Нещо имаше там. Нещо ме удари. Още при пропадането. Има надежда тук. Оп, директно риба. Само смених силикона. Фак! Скъса ми. С много финна линия са ми. Късане и първата риба ми избяга. Мамка. Дай продължаваме. Танца на рибата само. Колко красиво играе ятото. Танцува рибата. Съм точно на върха на ятото. Трябва тук са най-големите. Красота. Само че не знам какво е тази риба, дали е кефала или... Ой. Защото само ми парна един път. Тя взе, че ми скъса майна. Работата не стана. Ще вървим надолу малко така. Не напред, ами надолу. Коста тук. Лута. Яката. Много голямо ято е това. Тук
така се е наредил. Чакайте надолу. Обаче не пипа. Оп. Взехме, че хванахме една риба. Анна линкора. За голяма е малко. Ниска се, че съм с много фини така. Няма да е много голям. Стига да успокой се, ще пусна. Няма страшно. Ай. Да живееш. Попаднал си на правилната кука, моето момче. Ще ставам още на по-фини. Примамки тук имаме ни тантички. С много по-финно утежнение, защото рибата много трудно се лъжи. Вижте. Ще се нанижа малко по-приятно. И якото на каяка е, че не ти трябва дистанция както от брига. Ами може такива леки примамки да си влезнеш и да си правиш густото. Найде да видим всяко ще става. Много ми е интересно. Дано имам резултат. На лятото принципно ги виждах те малките и си ги взимах. Оп, веднага. Верно малка е. Обаче това има резултатност на тия малките малчици. Ще стане работата. Фините ми. Да стегнали още един път. Малко по-бързо. Рибката взела е перфектно. Държи. Не. Не се измокричи. Тантичка, малка. Продължаваме да видим. Ще има ли резултатност? Пак удар. Мале. Какво ще става днес? Дано стоят тук, само да не съм места, че... О, поводя. Не мога да се изобщо. Вчера като се прибрах и викам, какво съм ги затърсил на този Jig Rig, викам, дай да си пробвам с леките утежнения, да видя какво ще стане. Защото на Jig Rig е добре, и после стават нителни, това е много хубаво. Това е големите. С 0,15 съм флоро, около метър. Не знам кое е. Отвънка се е хванал. Принципно ударил да е. Така. Така. Продължаваме. Че няма лабало тук. С тези малките става нещо страшно. Просто трябва пание.
Оп, удар пак. Бавничко ги вадим. Да не изпочне сталото. Така. Колеги, такъв риболов рядко се прави. На всеки каст риба зимата, само януари. Мисля, че може да изложим и някоя лай покрай тези кефали. Айде го. Поумори са. Айде. Го освободиме. Черната танта. Айде бе, къде са? Искам някой бизон да ме удари. Ай, ще фърна отдолу така. Да видим там какво става. Нещо пипна. Оп, айде за. Алайче, ами. Алай, да. Алайче. Чакай, пустичката е. Браво. Това са... Алай ли е, моро, наш ли е, какво е? Ще ми скъса обаче така. Чакай, защото свобода няма да ядем безспокойно, бе, нашия. Ще скъса, странно го. Много зверски се е забил тази кука. Айде. Добре. Вече не знам. 4-5 каста само риби. Няма пропуск. Малката черна танта. Майко. Танта се продължава. Иска финна примамка. Леко отежнение да мога да стигнеш това. Брега. Не знам какво окно трябва да ползваш. Да мога да ги стигнеш тук рибите. Примерно там, ако застанеш да фършиш навътре. Абсурд. Аз от тук не мога да ги стигна. Оп, их избяга. Като това виждаме, че мачка. Интересното е, че тия алайте, като
Като удрят, не се усещат кефала. Направо си забива, алая взима много, ето пак. Алая взима много такова, много специфично. Това са по удара. Мисля, че беше кефала, ама може да е голяма алая, сега ще видим. Бодих ги вътре. Не издадаха за снимка. Бягат много фидна куките. Заради това се получава така. Другия вариант да освобода малко, но това ще ги вада по 3 часа. Една риба. Няма време. Посети само, че се фане. Не знам, колеги, ама този риболов не трябва да е разрешен. Това с тези леки оттежнения е нещо страшно. Кефалче, ето, до полудяното. Искам да пробвам линкорчето, да му скъсам малко от опашката. Сега примерно това тук. Да го скъсам, да го нанижа. Само се чува към от дебелото, тънкото ще го нанижа. Така. Да видим колко риба ще ми фани това. Не ще го нанижа хубаво обаче. Него така стана. Интересно. Приятно бюрече стана. Определено може и цитата да ви кажа. Не ще няма го взе. Определено ще хвани. Ще видим, там по-надолу ще форля. Да не е напред. Иска време просто. Обаче черното май повече си ги лъжи. Сега ще видим. Бързаме да говорим. Оп, избяг.
Ще слагаме черното просто. Много ги наказват черната тантичка малката. Защо видим дали от силикона. От цвета да иска като от силикона. Ту. Отворяме пак черната танта. Да видим разликата. Добре. Нещо ще пипни, няма да пипни. Понабода ги тук пред мене сега, някакво съложим. Няма да барам много агресивно, ще се пускам по метър-два надолу. Ще им подавам силикончето и така. Определено не от силикона, а от мястото вече са набодаха и явно не иска. Еми два ободах, един изкарах. Определено си оказва влияние, че ги фачиш на същото място. Определено. Оп. Аз в последната секунда тъкмо щях да местя и да спирам камерата. Ама няма да е сега. То е хубаво. Много хубаво. Такъв не съм фашал до сега. Ще го видим по. Голям ще. Ох, майко, майко. Какво се случва? Още началото на риболова. Много тлъст. От главатарите ще. Определено. Машино. Тук. Много си борбен на ше.
Хубаво ти е размера. Айде, бягай. Спомни си. Фърим надолу. Да видим. Черна танта 2 см. Кефалите и лайте полудят по нея. Много ми се иска да се пусна малко надолу. Като виждате, рибата тръгна да отиде малко надолу, но мога да сети, че съм тук, че ги лова. Добре. Айде ще спирам вече клипа, че почнаха да се набожат тук и гледаме само празни кадри като цяло, няма риба. Бялото хваща. Много хубаво го е взел вътре. Ти хубаво си взел така нашия май. Не мога да откача сега. Знам, чакай. Знам, че боли. Го да направя. Айде, бягай, свободен си. Пая навътре беше взел. Чак скъсах силикона. Това е към опашката. Тя е по-финна. Какво друго имам? Това мога да пробвам.
Рибата се пуска надолу. Аз върва с върха на стадото. И сега фанах един и веднага пак се спрях. Улавям един и директно се спират колата. Води са. Че беше риба това, да. Много са странни. Опа, и фана са. Защото като хвана един, другите сега са обои един и спират да кълват, дърпат се надолу. Сега не знам дали това е причината, обаче имам някакво наблюдение, че пусната риба разбива стадото. Не ще трябва да ги взимам и преди, че ако може би се събират в някакъв живарник и да се пускат след като се преместиш, примерно. Ще се местиш, примерно, това място и тогава да се пуснат наведнъж всичките риби. Вече като си наловил достатъчно. И вече като няма удари. И просто да си ги върнеш обратно. Може би ще имаш по-голям успех така. И пак избяга. Може би това беше лашото. Много фино взе. Елегантно. Кефала е по-груб. Налага се да слагам по-големите джигови към 1 грам, защото рибата му усеща и бяга от мен. Ето, малко и нагоре няма нищо. И тила надолу и накрая ще ги изгоня. Ще преместят. По-голяма с по-голямо тежение. Значи с малкото тежение, ако мога ги стигна, става сеча, но не мога. Бягат от мене. Айде, придай се, бе. Сега имитира. Продължаваме.
Море са. Че го фанахме на това. Бубаче. То сериозен бубач. Мале. Майко. Сериозна риба. Браво. Искате и това. Отказва. Айде. Моля се, ела, няма табала. Я не мога тикна скуката. Наше, как да те изкараме, братето? Така си... Много голям кивал. Примамката. Излага го. Сега. Там ми хвана. Искам да пробвам. Има един много леки. Да видим на тях дали ще се изложи нещо. Като съвет, ако хващате с ултравайче, подобно, нали са такива малки примамки, това е тежко. Искам нещо е такова и да му сложа някакви нещо, примерно, какво ми черна тантичка, какво друго мога да сложа? Една малка черна тантичка е тук. Да видим. Тук вече говорим за под не знам колко. Под 1 грама 0 3 0,4 не знам сколко. И това. Че сега да видиш, мога да стигна дъното с това обаче, защото е много финно още го. Пота. Да видим. Мога го фърля. Помъча малко да видим дали ще фана нещо. Така ли бе? Да. Ма кой кефали или? О, само токмаци. Да, малки нямаше. Да патя... И пак фанаха даже. Аз само като чуя как ти дърпа и... Да. Оле, чакай. С лотия, с байткаста ли си? Не, с ултралайта. Ама с най-тънкото влакно служих. И с 0,15 и с най-малките оттежнения. С под грам фащам в момента. 0,5, 0,7, нещо е такова. И на малки... Затова ли те разбива така по половин час? И на малки силикони става нещо страшно. Кафе това драг, бе, много гадно звучи. Такава ми е макарата, де да знам. Байткаста няма ли госте? Не, аз не мога да фървам с байткаста толкова малки. Кой къщи е малките, яко ги взимат? Това даже алая, ама съм го закачил за гърба. Не знам как... Ти го виждаш? Да, аз го виждам тук. Голям ли е? Изтърмъчил съм го. Не, малък.
Малък. Той е за така дърп. Ага. Ай. Освободи го. Откачи ли са? Да. Искам да им дам много прав. О, пак. Пуснал мъче. Хубава риба. Айде, рибата е освободена. Силикона така го надаха, че... Бе, това не съм силикон вече това. На малкото силиконче съм. Тантичката, опа, ай пак. Пак мазе. Много ги лъжи тази танта. Този път мъничък, много малък даже. За първи път пащам толкова малък тази година. Кефал пак? Да. Няма моронажа, един път ме удари. Два. Аз изтървах, аз усетих. Два моронажа ме удариха, ама един го изтървах. Те много такова взимат, много лекичко. Не мога да го усетиш, че взима даже. Много бавно поглъща при малката. Прецизно, ай така ти го кажа. Ще смерям сега пък. Сложа малко по-голям силикон, да мога да стигам с по-голямо тежнение по-навътре, че... Оп! Пак мазе, да. Това е направо много агресивен. Значи това риболов с мармошинга, с лекото тежнение. Хубава риба е за това. Значи един корморан отдолу натиска рибите, аз отгоре ги натискам. Голяма преса им правим. Добре, те не са ли порът ръцете? Ти не си ли толкова? Не. Ако мога цял ден да фащам, цял ден ще ги фащам. Викаш колкото повече, толкова повече, а? Колкото повече, толкова по-добре. Това така е налапал, че... Лакомо. Кефалюга ли? Да. Така, чувам как се дави. Не му аресва много, че съм го фанал. Какво да го правя? Няма как. Удари му една тройка и ще се не види корморана от репата.
Гладен. Оп, ай пак. Стига, ти хвърли си, изобщо хвърли ли? Да, бе, аз ти казвам, че работата е загрубява тук ти. Къде пускаш ти пред лодката или пускаш по Не, малко настрани оставам да се изтича и само дигам от дъното леко. Вода го до дъното и те го работа. Аз съм с 0.05 ли там, какво се воя. Нали така, с 0.15 повод съм и много финна тъкъма. И като слова големия тъкъм не ще да взима толкова. На този тъкъм много се лъжат. Това е стабилен кефал, дебел. Маришка буца. Бах, този мармошник ме направи изкъртва. Това трябва да го забранат. Това малко му фърли джука, ама кой да го направя? Аз ме, че няма много танти, имам още една да намериш къде са. Гледай за къв обут става просто само. Чай, че пак пипна май. Пипна много бавно, много лекичко. Че мога да го вземе си. Не знам. Задържа нещо. Оп, ай! Първо пипна при малката и после директно. При нас то няма къде да ги пускам така. Не, че няма, ти не мога да ги фащаш. Не, базикам се наистина, тук си е класика. Поводя. Нещо беше се оплел във фор от карбона и стоеше мирен, ама като се отплети, като тръгна, бах не бъл. Гледай, поводя направо. Не, Марица си е класика. Ти с това плетелото ли ги обещали с монофил? С плесеното и отпреде 0.15 форо. Ама това плетело на 2 кили, на 2 кили вече. Да. Много хубаво това плесено, аз си взех 3000 метра си взех от него. Колко? 3000 метра. От най-тъм? Да. Ще се бяха на промоция и си взех бая голямо количество. 3 ролки по 1000 метра си взех. Прилейте тачи. Да. Оле, как мазе! Това беше много яко. Както стоях и директно тръгна врата. Както я задържах такова при мамката и директно си фана и си тръгна. Чай, това се държи странно. Това може вече да е моронаш. Да, това е моронаш, почти съм сигурен, още преди да го скарам. Моронаш е. Така си мисля. Нито удра, нито само напред плува. Мале. Браво, много хубава риба. Дебела. Сега ще го видя. Почти го показах, но не мога го видя тук. Много ми блести слънцето. Сега ще го дам от тази страна. Те да знам, може някакъв кефал да е, но много странно се държи. Не, голям кефал. Бая голям кефал. По-голям е от другите, доста. Ако искаш, пускам ти камерата и гледай. Не мога го снимам, нямам... Ще го гледам на видеото. Добре, хубаво. Дълкай ги там пък. Това машина. Машинатор е то. Да. То е взено... ще скъса.
той е дебеличък, нямате лъжа. Ма много странно в началото. Тръгна нагоре като такова. Като мирна риба. Ама той, защото голям е. Стой така. Дай ми прималката. Рибата. Скъса се вече, що силикон. Имам още един. И приключваме с черните тантички. Разцепване, това бих казал. Много я харесва черната танта. Разцепва ги. Много хубав кифол, маришки. Сега най-важното е сменях батериите и не бях пуснал камерата. И затова няма с много удар, обаче рибата е факт. Хубава. Бурна риба. Стабилен кифол. Добре, че съм. Много да снимам. Много хубав кифол. Сигурно си има по-големи от Марица. Не иска да се предава. Айде, вземи въздух. Айде, успокой се. Добре ли си? Айде го. Тръгна си. Продължаваме. Къде снимам, аз не знам. Извинявам се.
долната джука. Ще го изкараме да видим. И то силикон е почти скъсан. Съжаление. А пък кутийката с точно тези силикони ми остана вкъщи. Правим код моя и това е. Забавлявам и така. И на друго ще... Да, не се върнам само това ще. Първата е отдолу, просто иска по-хубава презентация, по-бавно, по-естествено да я презентирам при малката и не мога да удържи на такова. То съм откъсали джуката. Продължаваме. На пропадането взе. Айде, предай се. Хубаво. Малко по-стигнато, ама... Ево, тук правиш скъса. Айде, предай се. Сет. Айде, тук вземи въздух. Хубаво, живото ще. Хубав кефал, голям. Айде, освободих ми го да си го е. Не знам. Право мога да кажа, че моя чин съм ги взел. Става голяма сеч. Точно на този силикон.
О, бая надблъска. Яко удари направи. А? Стана черна 5 санта. Да. Аз имам... Ами хубав е, да. Имам такива, обаче са ми в колата. Ще видя, имам някакви черни други работи. Ще слагам от тях. Явно черното днеска си го търсят. То днеска едно такова... Не ми карам го насам, брат, не ти кам. Че не ги напълвам много. Иначе е хубав, голям е. Оле, много силена. Има ни повкари от одеве гледат тук. Чак ми става кофти, че не мога да си фанат нищо. Изкара ли го е? Да. Пусна го вече. Ай, фана го. О, то стабилен. Излагах го. Излагах го. Аз съм сигурен, че има покрай тантата върват и гледате сега, се чуят дори да вземат. Защото е по-голяма и те затова сега... Ама то са престраши. О, това е дебел. Изобщо не сте чуй да идва. Дебелак ли е? Да. Хубав кефал. Много са ми странни как се крият. И си мисля, че не знаят, че не знам, че са там. Но добре ги знам. Какво правят? Стоят покрай нея и се въртат като луди. О! Много яко вратнята уж. Как да излезна, кажи ми, като знам, че съм ги набарал. Колко е часа? 1:20 ли е? Свършва ми времето. Малко по малко. С черната танта и тя работи голямата. И то само токмаци вади, няма малки. Няма да стане тук. Много хора има в момента, всеки разкарват кучета, мучета, долу. Ай, освободих рибата. Ама... Сещам за друго място, където мога да идам. Ама няма, не ми се мръдна. Не бе, май не е. Защото тук в февруари... Приятели, кога те фащат с... Ми ти що не ходиш? Ай, още една. Още една. Това с голяма черна танта. Да. И тя ме е една. Иначе имам 50 в колата, ама... Няма нищо да. Аз и нямам много време, още 2 часа. 3. Право сеч днеска. Днеска е по-брутален от вчера даже риболова.
Да. Те как са групирани. Ох, това хубав. Не се дава изобщо. Виж какъв е силен. Ама с малката танта и такива мога да изводиш. Ала сега само кефали. Ръката му заболя. Да ги дърпам. Не се дава, какво е това голямо ли? Голяма, голяма. О, бати, токмак е, брат. Какъв токмак е, викам, че. Голяма риба. Да. Кефа, ама не мога да го дигна да си изкарам при малката от устата му, смятай. Ай, здесь посилко. Танта тук се скъса малко, ама продължаваме да вършим така. Ай, хвана го. Тук към храстите обаче ми удари. О, е то хубав кефал. Стабилна риба. Полудя. Странно, тук стои близо до храстите. Чакайте. Даже устата не съм ти пробил като кората. Какво се мяткаш? Айде бягай сега, като искаш. Значи тук беше. Оп, то ми избяга. Оп. О. Думнах още един, брата. Проводката не трябва да правя навътре, ами надолу само. И то това хубав. Тук Макчиев е. Пак на черна танта. Обаче 5 см. С 1 грамово тежест. Удари го. Първия път не можа да се хване. И втория път вече се закачи. Като такова. Айде, освободихме го и този. Жив и здрав за следващия път. Направо пак е тук, обаче по-близко ще хвърля. Да видим. Дали няма да удари. Обаче вятъра е бава мамата на работата. Направо е... Оле майко, какъв гръб изкочи тук. Охо. Риба. Пак. Да, точно. Първоначално забих и куката и се чуи какво прави сега. Бяга ли да коли?
тук по това протежение на ръкава държи яко риба. По-спокойно е. Основното течение така е от средата, а тук отляво и отдясно е по-бавно и е дълбоко. И то кефал го бил, брат. Машина е. Да. Ръката му заболя, чак. Голям е. Голям иска да ходи към... Ще го напъна малко, защото иска в храстите се бута. Айго. Ай, вземи въздух, бе. Не. Не е там. Ай. Бо, машина е. Това сега хубав кефал. Бати. Машинатора е. Това абсурдно мога го дигна. Ако си без кеп, няма вадене това. Айде, освободи го. Големия силикон, големи риби вади. Това е. Продължаваме. Твърля максимално надолу сега. Да видим. О, директно. Директно мазе. Близко до храстите. Надвесналите храсти къде са. От брега и директно удар. Значи пак си стоят там до храстите, както едно време. Както и лятото. На територия и сега сигурно така стоят. Ох, това пак е хубав. Ох, ръката ме заболя. Боя ги намъкнах днеска. Добре. Ще забравям дали съм пуснал. Дали не съм пуснал. Да правя клип. Тантичката, наказанието на тантата правим днеска. Айде. Кефала до брега, където ти казвам. Го фанах. Пак. Мамо. Не са да. Пак дебел, бе, брат. Еба, мамо. Айде ще. Като вземат въздухи, са такот, се успокояват. Трябва да си взема това, брат, обаче. Оня кохер, дет освобождавам пастървите. Ако се сещаш. Да мога директно да бутам отдолу под куката и да дръпвам нагоре. Бах, този дебел корморан. Ай, този път го фанах обаче. Маричка.
Най-добрите риболови, брат, са ми с тънко влакно и тънък флуорокарбон. Това е. Ама ако удари голяма риба, забрави да я скараш. Айде, успях да го освобода. Кефала много хубав. Дебела риба. Айде, тръгна си. Много интересно го фанах то. Там тъгълчето проследи. Бах, ти рибата. Сериозно. Сериозен кефал. Ма взе.
стоиш мирен, защото ако мърдаш много, ще те... Добре, продължаваме. Освободих примамката. Разсипване днеска. Хубав това е. И защо ще да идва? О, стабилен. Буца. То сериозна буца. О, виж тук. Годзила. Ай тук.
крокодилата.